Здравейте, казвам се Елена Андреева и съм представител на Кортева AgriScience за район Нова Загора и Стара Загора. Намираме се на Бата Агро, изложението на земеделска техника и решение в земеделието. Пролетна кампания и започваме хербицидните третирания при слънчогледа и царевицата. Новото, което предлага Кортева от миналата година, е новия ни хербицид с ново активно вещество, нова молекула. Arylex Active това е търговското наименование на продукта. Активното вещество е халоксифен метил. За да можем още повече да бъдем в полза на нашите партньори, имаме два хербицида в слънчогледа, които предлагаме. Решение за хербицидно третиране за слънчоглед, без значение дали говорим за конвенционална технология, експрес технология или Имазамокс технология при слънчогледа, с която сеят земеделците. Продуктите са Heliantex и Vibala. Heliantex е 4,5 мл на декар, върви в пакет с Vivolt. Vibala е 100 мл на декар и има вграден прилепител в състава си. Говорим изцяло за справяне с широколистните плевели, с упоритите широколистни плевели в слънчогледа, в което технологиите не дават решение или трябва да правим коригиращо третиране. А не всеки път коригиращото третиране е решение, с което можем да се справим с плевелите. Arylex се справя с упоритите плевели, като бутрак, свиница, бяла куча лобода. Най-важното, дивия коноп, който последните години става много труден и упорит плевел в Южна България. И амброзията, която настъпва тепърва от Западна България. Препоръките на Кортева са и нашите съвети към земеделците. Полето, слънчогледа трябва да е в хубава трета двойка листа, т.е. да има 6 хубави листа. Нашия апел е да е поне 80% от полето да е в тази фаза слънчогледа. Вярно, това е земеделие, това е производство, не може всичко да е изравнено, но нека да спазим и това условие. И не на второ място, не без важност е това, че трябва да бъде прилаган самостоятелно Arylex, а не в резервоарна смес с други продукти. Това е много важно от приложението при новия хербицид. Нека не забравяме и Експрес 50, който Кортева предлага толкова години на пазара. Експрес технологията слънчоглед и за експрес хибридите слънчоглед на Кортева.